FBET. Бонуси за световно. 1550 лева всеки ден. От 1 ноември до края на световното. Здравейте, вие сте с 12-ти епизод на Мондиалът на звездите. Само още 3 ни остават през следващата седмица. Тогава ще знаем и кой е новият световен шампион по футбол. Навлизаме в решаващата фаза на четвърт финалите. Първите си изиграха. Продължаваме напред, както се казва. Настроението в Катар и всички стадиони, които приемат мачове, също е много добро. Ето ви малко там. Социалните мрежи се надпреварват да пускат всевъзможни танцови клипчета и хора, които правят чудеса с футболната топка или пък с мобилни телефони. Зависи какво имат под ръка. Както ето този младеж, който виждате в момента, TikTok полудява със световното първенство и това е съвсем нормално, защото сме в решаващата фаза. В решаващата фаза е и нашия дигитален проект Мондиалът на звездите и за мен е удоволствие да ви представя поредния гост в него. Гергана Стоянова е тук до мен. Привет! Много ми е драго. На мен също. От първенство на първенство се виждаме. Да, ами пак важното е така да се виждаме, да има поводи. Да. За да не да стоят тези бели листа тук отпред, веднага да кажа, че за теб ги нося. Наистина? Да, затова не исках да поглеждаш към. Добре. Сега, както знаеш, аз си правя, свалям си от интернет таблици разни и си попълвам. Донесла съм ти два вида. Еха. Ще ти покажа. Тук още като не се знаеш, кои са победители. Да, има празни места. Да, но ти ще си го попълниш и то ще ти остане за спомен. Естествено. Това ти е единия, вземи го. Благодаря ти. Това е беличкия. А това е, ето го, по-цветничко, ако искаш по-цветен вариант. И двата са за теб. Аз съм се попълнила вече. Много ти благодаря. Да, благодаря. Не знам дали някой от гостите ти вече ти я подарил. Да, една книга получих и това е втория подарък. Ама такава скица нямаш. Не, такава нямам, не съм честит. Си правил тази вече година. Вече имаш, честито. Много ти благодаря. Връщаш ме в едни прекрасни моменти, когато аз си правих такива неща, да. но се радвам, че продължаваш. Продължавам, да, то си ми е традиция и някак си ме гложди отвътре, като не съм го направила, като не съм попълнила. И това, въпреки че аз нямам достатъчно време да гледам мачовете, както се сещаш, но винаги вечер, за щастие, в много хубаво време пък ги излъчват. И винаги вечер и наваксвам, имам и програма на телефона, наваксвам с резултатите, всичко попълва се много стига. Такова имаш ли попълнено вкъщи? Имам, разбира се. И си го апдейтваш? Естествено. Браво. Да. Добре, интересно ми е винаги било. Хората, футболните фенове, знаем защо гледат. Знаем какво търсят в мачовете, в играта. Актрисите какво гледат? Значи на мен малко ми е смешно това и нелепо, че футболните студия се пълнят с мацки. Вярно. И то, мацки казвам, не влизам в това число, защото на тия години не мога да вляза в числото айде, мацки. Но е много нелепо те да започнат да разказват своите прогнози или всичкото това, което е. И въобще по принцип може би е нелепо жена да го прави. Аз като актриса и като човек, който винаги намира повод за вдъхновение и все пак нека да не забравяме, че съм бивш спортист. Факт. Нали, леката атлетика и някак си спорта като ти вкара една дисциплина в тялото и в ума, то не излиза. И ти имаш от какво, даже голфа, който аз си мислех, че ще бъде много муден за моите разбирания и за моето темпо на спортуване, аз бях изключително така изненадана да разбера някакви факти, които да речем ти, ако сме двамата партньори на терен и не трябва да настъпваш мислената линия, пред която е минала моята топка или някакви такива неща. Ами това е страшно интересно. Защо гледам футбол? Първо, защото треньорката ни казваше на времето, големите първенства не бива да се пропускат. Защо? Виждате най-доброто от света на футбола. Виждате най-добрите треньори, които в момента се занимават с отборите. Виждате футболна игра, която не може да се види на други места. Когато е приятелска среща, нали могат да си позволят по някакъв начин леко да почиват на терен от време на време. Докато тук ти виждаш човешките възможности изпънати до крайност и едни хора, обичам да гледам очите им, когато започва мача. Начинът по който са застанали и по който пеят химна или не пеят или мълчат и по който се настройват. Тази реч на треньора на Саудитска Арабия ли беше? А е този уникален, да. Това трябва да го гледат всички отбори от всички спортове и дори да не се занимаваш със спорт, пак трябва да го гледаш. А преводача? А преводача като човек, който като актриса, която се занимава с дублаж, трябва да се отбележи, че той беше на такова ниво, което най-добрият дублаж, който си виждал някога. Той се преживяваше всичко, той да, искаше интонацията да хване. Треньора, начина по който аз имам чувство, че и жестовете и мимиките му правеше, и движенията дори. Така че това мисля, че тя ще остане в историята. Със сигурност. Върнаме и към филма, понеже ти си актриса Ал Пачино всяка една неделя, онази прословута футболна реч около 4 минути, в която той надъхваше отбора. И точно за това се сети, и то много и приличаше на него. Надъхването е много важно. Треньорската работа е и вид работа на психолог. Защото ти, нали, освен че трябва да имат респект от теб, освен че трябва да имаш умения
освен че трябва ти самия да си бил шампион. Един Дидие Дешан, той просто, той какъв е този човек бе? Той ги закара на колко? 3-4 първенства вече. Той стана световен шампион и като играч, да. Стана като треньор. Да, аз сега това вече... много се страхувам, че Франция ще отида на финал. Страхуваш се, но не искаш. Тоест ти го уважаваш, ама не го харесваш. Да, така беше с Германия. Имам респект към уменията им. Уважавам уменията им. Не ги обичам, но имам респект към врага. Да. Това е отношението. Това е добре казано. Да. Значи ти искаш палци за Англия днес. Ами, аз си представям финал Англия, Португалия, Бразилия и Франция ще им се набута там, няма начин. Тези, чакай сега, финал, полуфинал, ти четири отбора казах. Четири, да. А, да, добре. Да, защото аз искам Англия да победи по принцип, аз съм за Англия. Искаш Англия да бие Франция? Но, да, да ги okay. бие, обаче те ще се набутат. Мислиш? Французите, да. Е, с какво? Много са добри. Много са добри, въпреки че сега ще скочим в една друга тема. Това, че в последните години, 15-20 години, ние нямаме чисто национален отбор. Нямаме такъв, нали, чистокръвни гени на съответната страна. Ага, визираш преселението на хората от всякъде. За това, че не можеш да погледнеш Швейцария и да кажеш, е, това е чисто швейцарски отбор. Германия по същия начин. Да. Окей. Okay. Има го. Аз има си го мисля, че публиката време. Въобще симпатизира на чисто националните професионални отбори. Публиката, не само българската, световната публика им симпатизира. Те няма, не останаха такива. Каквито са, баш, не останаха. И бразилците са такива, имат много по-малко вмешателство. И португалците са такива, и Аржентина са такива. FBET. Бонуси за световно. 1500 по 50 лева всеки ден. От 1 ноември до края на световното. Така че аз за това си мисля, че са симпатични на публиката. Факт. Щеше да е много хубаво ето да видим Меси и Роналдо на голямото, последното им голямо първенство заедно в финала. Ови, Аржентина отпадна, няма да се състои. За яция, нали? Това е нещото, което е най-скръбната новина на това празно първенство. И аз си мисля, че не само аз, всички фенове съжаляват за това, че тази среща няма да се състои. Но пък ги видяхме двамата в едно първенство. И това е плюса на това, че сме техни съвременици. Защото таланта и труда трябва да се уважават. Срещата между Меси и Роналдо, която може би няма да се случи повече. На Роналдо това му е петото първенство. Да. Така, аз си мисля, въпреки че не одобрявам до голяма степен неговото поведение, 100% в това, което прави и начина по който показва пред публиката лицето си. Но той е роден лидер, този човек. Той, ако трябва, нали, аз за себе си, непрофесионалната футболистка, да избера Меси или Роналдо, логиката показва, че трябва да бъде този, който е по-качествен като човек, по-дисциплиниран, по-обран като поведение, така. Но Роналдо, той където отиде, той обиколи цяла Европа, той където отиде, той стана лидер. Това ти се раждаш лидер. То не бе Португалия, Италия, Испания, Англия. Навсякъде. Той навсякъде стана лидер. И какви трябва са качествата на един лидер, според мен? Независимо дали си футболист или не. Да, е това е важно. Да. Това е първо да внимаваш какво лице правиш на отбора си. Защото ти, излизайки вече пред публиката и пред аудиторията въобще, не излизаш като Роналдо, нито като Меси. Ти си излизаш като капитана на отбора и като лицето на Португалия. Значи не можеш да си позволиш да правиш издънки. Може да си най-кофти, ще да кажа, не знам дали може да се казва такава дума, келеш, добре ще кажа може. Келеш. Може да си най-кофти келеш на отбора, обаче когато излизаш с лицето на отбора и представляваш цялата страна, не можеш да правиш издънки. Тоест, на теб не ти харесва това, което той прави в последните дни, защото беше адски нацупен. Те победиха 6-1 швейцарците, той си тръгна първи от терена, след това правеше някакви физиономии, преди това скандал с треньора. Това е един лидер, някакси няма как да си го позволи. Да, макар че ние сме свидетели на много гении, които са чешити. Тук вече трябва да седнем да обсъждаме дали той е ли той гений или не. Но на 37 години може би има прекалено голям опит с футбола. И вече му е все едно, той се чувства повече от дома си на футболното игрище, отколкото сигурно вкъщи.
Така че аз подозирам, че повечето от феновете ще кажат, ай сега какво търсиш под вола, теле, и се занимаваш с тия неща. Да си е такъв какъвто иска, нека да е най-добрия футболист, а пък може би това ще му бъде последното световно. Не знам. Натам отиват нещата. Да. Което ще бъде тъжно. Могат ли според теб мароканците с тази отборна игра, с това, което и ти каза, че забелязваш, когато гледаш едни мачове, какво поведение на терена, опитваш се да разгадаеш какво е казал треньора, за да видиш как те го прилагат, да изненадат и португалците, както направиха с испанците? Не. Никакъв шанс? Не. Значи, въпреки че виждаме много добра игра, гледах им два мача на мароканците, но нема... това е все едно, как ти кажа, да се биеш срещу стената. Тя стената не бърка. Тоест, в спорта всичко е възможно, най-големите изненади. Да, те са изненадата на това първенство, обаче не си представям. Чак толкова. Португалия са отбор, който много успешно миксират младите с опитните футболисти. Не навсякъде това се получава, например у нас това не се получи. И не се получава. Ние такъв отбор като онзи, дето, за който съм кръщяла аз през прозорците 98-ма година, и четвърта, да. 94-та. Не, че 98-ма не къщяхме, да, тогава не биха много. Ама тогава много беше кофти работата. Но 94-та, значи, то беше някакво чудо на чудесата. Тия момчета до ден днешен, лицата им аз като ги видя и едно топло чувство такова ме обзема, защото те ми носеха положителни емоции и ме караха да се гордея, че съм българка. Португалците правят това. Колко млади момчета имат в отбора? Ми този 21-годишния Гонсало... Е, сега Гонсало, който направи хетрика за Меси Роналдо. Да, да. Ма той... Ма какво е това чудо, бе? Каква е тая машина? Те са фантастични. И това, което ти казах аз като... Не като актриса, не като бивш, като бивш лекоатлетка, спортист, нали? Харесва ми да гледам играта, защото отделно, че наблюдаваш 90 минути спринт, и тия резки смени ляво-дясно, ляво-дясно, като в тениса. Но интересно ми е да разгадавам задачите на треньора. Нали всеки си има какво да прави на терена. Ние като зрители наблюдаваме отгоре какво се случва и може да видим кой как къде се е разположил и да предугадим какво точно, каква му е задачата. Но ти трябва да имаш пространствено ориентиране там и това са, нали, неща, които аз ги казвам като жена и като актриса, защото ми е любопитно да го наблюдавам. Футболните фенове тия неща ги знаят и няма нужда да им се говорят. Но в тая връзка искам да кажа, че аз не искам аз да съм човека, който, да съм на място на човека, който трябва да пази Гонсало 21-годишния португалец и да го изпусне и да какво ми се пише. Този, който го накара да го прави това, няма да е никак добре. Или представи си другото, дори да пазиш Меси, да пазиш Роналдо, такива хора, които знаеш, че те всеки момент могат да избухнат. Но... Така че аз си мисля, че Португалия трябва да бъде на финал, задължително. Съдбата беше несправедлива към тях два пъти на две първенства. Едното беше европейски, но световно. Спомням си една дуспа, която в продължението беше присъдена и тя беше спорна и там. Въпреки че европейската титла си я взеха, нали? Да, успях. Но така де, съдбата има да им връща. А и наистина са много добри. Просто... Каза за ролите и се сетих. Знаеш, че Меси си има официален бодигард по време на матч. Това е Родриго де Пол. Да. И когато някой тръгне нещо да прави към Меси, он взима за задача да го разкара веднага. Ама той трябва да има. Когато някой тръгне към Меси, Родриго де Пол тръгва, прави му шпагат, разкарва го, бута го, ръчка го, изобщо... Ето, че научиш, да. Но сега ще дебна къде. Гледай го, 8-ми номер, Родриго де Пол, той няма... Никаква друга задача. Никаква друга задача, освен да осигури периметъра на Меси. FBET. Бонуси за световно. 1500 по 50 лева всеки ден. От 1 ноември до края на световното. И ако не дай си Боже, па някой е спънал Меси, после каква балтия го чака. Тегава история. Да. Ами те няма да се видят. Само това, което видя... Мен ми е тъжно, че японците си тръгнаха. Така е. Що? Да. Защото някак си ми се щеше на света да се докаже, че толерантността, дисциплината, уважението на противника, уважението на терена, нали, с разчистването, пък видяхме в какъв вид оставиха гримьорната, ще я да кажа. Съблекалнята, тяхната гримьорна. Да. Някак си ми се щеше да се покаже, че тези неща имат значение и в спорта. Макар че, когато сме си говорили в дублажа или в актьорската игра, абе тя е страхотна жена, бе, той е страхотен актьор, бе, и много готин човек. Защо няма работа? Дай тук там да го вземат, да кажем на някого. И една реплика се чу от един режисьор, който каза: да, но добър човек не е професия. Както и това, че са много възпитани, нали, не означава, че те имат много голям опит в футбола. Така че, може би заслужено си тръгнаха, но на мен все пак ми е тъжно за тях.
Тоест ти си за традициите повече. Нациите и хората, които са оставили следи, имат традиция в този спорт да вървят напред. Да, да. Добре, това е интересно. Да, и то много труд. Аз коленича пред труда. Коленича пред труда. И въпреки, че не съм за французите, не искам те да спечелят, но виждам колко са силни и колко на къде ги води Дидие Дешан. Просто не може, труда се възнаграждава. Нещо друго интересно използвам, понеже си говорим доста по-широко обхватно. Любима реплика на много хора по телевизия или ако щеш публични личности е как спорта ни е отражение на ситуацията в държавата. Ти мислиш, че в футбола, да речем тактическата дисциплина, това, което се прави от треньорите, задачите, които се дават и се изпълняват, са приложими в един модел извън него, чисто в държавата, ако щеш. Аз си мисля, че ако всички в България сме така дисциплинирани, както дори не само футболисти, но сега за световно по футбол говорим и сме се събрали, ако всички са така дисциплинирани и те, както треньора като каже, сега имате един час само клекове и лицеви опори. Така. Един час. Да речем. Представиш ли си някой от отбора да каже, стигане! Сега баш ли сега точно? Ли, да. Ма не може ли по-малко? Не, ма не може ли? Ма нали вчера правихме това? Ти представяш ли си го това? Не. Еми не. Абсурд. Значи аз си мисля, че ако всеки в България прави това, което трябва да прави, ако си на точното място, разбира се, България ще бъде друга. Да. Просто ние трябва да се държим със страната си и с работата си и с личните си ангажименти като футболисти на тренировка. Това е много хубаво послание. Въобще като спортисти на тренировка. Дисциплина. Да. Добре. Ако има дисциплина, няма да има, ти си спомнеш по време на COVID, какво беше, макар че това е много спорна тема. Да има ли маски, да няма ли маски, да влизаме, да излизаме, да си стоим вкъщи, да караме кола, да не караме, да се качваме в автобус. Да. Дисциплина да има. Прави каквото искаш, но го прави така, че да не заразяваш другите. Ама дисциплината не ни е много присъща на нас. Сякаш. То... Аз не мога да кажа, че италианците па са много дисциплинирани, да речем. Или който и да вземеш друг. То това се учи. Народа се учи на дисциплина. Англичаните се учат на възпитание дълги години. Там няма да отиде и глоби, и наказания. И глоби, да. Ма иди глобите си изплюй дъвката в Англия на улицата и да видим какво стане. Не сме. Да, 200 паунда. Не знам, може повече да стане. Да. Добре, от тези, които останаха, Португалия, Нидерландия, днес играят Англия, Франция, има матч Португалия и Марокко, както казахме. Кого, кой искаш да видиш? Ти каза за Португалия, може би кой искаш да видиш като съперник? Португалия трябва да са задължителни и... Нидерландия и Франция от другата страна или Нидерландия и Англия? Абе, виж какво, Нидерландия... Не може да ги пренебрегваме. Това са години там. Ти виж един Аякс по-прави. И това са много години традиции, много години опит и професионално отношение, професионализъм и какви футболисти излизат от там. Не знам. Ще паднат. Няма да сте. Няма начин. Не. Просто ще трябва да паднат. Не може да обрече на работа. Кажи ми към края, защо тази Аржентина? Откъде е интереса? Подкрепяш Аржентина? Защо? Защо? По същия начин. Първо, традициите, които имат. Второ, все пак не забравя, аз съм от едно друго поколение, което е гледало бившите Марадона. Футболисти. Да, да. И, нали знаеш, една приказка има такава, която когато умря Марадона и те разлепиха на билбордове. Не ме интересува той какво направи с живота си. Важното е какво направи с моя живот. Да. Е, това казва много. Та, ето заради това. Заради това, което направиха те с моя живот. Заради вдъхновението, което са ми давали и заради това, че аз си мисля, че традициите няма така лесно да изчезнат, както при нас. Защото аз си мисля, че при нас бяха създадени традиции с ония силен отбор. Тоест, ние не сме добри пазители? Не сме. Добре. Много лесно ни се разпадат нещата. Като сърбите с Камерун. Да. Може ли да... Те колко бяха в началото? Да тръгнеш на 3-1 да тръгнеш да се разхождаш по терена като цар. Малко. Айде, той е като... Директно виждаш през лупа менталитет. И той нашия си е малко такъв по принцип. Тук по тези ширини. Еми, чак така не. Чак така като тях с Камерун не. Това нещо не сме го правили. Не. Отидохме обаче към финала, който тръгна доста да пада настроението. Ме ми се иска с нещо оптимистично да завършим. Ами оптимистичното какво ще бъде? Че видяхме едно първенство,
на което бяха представени много млади футболисти, което за мен е оптимистично за футбола въобще и вдъхновяващо за мен като човек. Защото аз съм от тези хора, които намират от какво да се вдъхновят всеки ден. И като си кажа, ма щом той може, значи и аз бих могла. Не че аз ще стана футболист, не че ще отида на световно, не че ще се върна на 21 години. Обаче, ето го, той има волята да направи това. Има волята да стане сутринта в 5 часа и до 12 на обяд да тренира, да обядва и после пак, пак да отида тренира. До 9 часа. Значи, аз бих могла поне толкова да направя. Всеки намира своята мотивация, проектирана в образа на някой от тях. Да. Та на това първенство видяхме първо двама големи, които повече може би няма да ги видим. ЛГБТ ситуацията не обсъдихме. Ама значи, го видяхме това. Дано никога повече да няма такова нещо, защото мое лично мнение, няма място от това там. Ти отиваш в една страна и отиваш на спортно първенство, не отиваш на ваканция или на почивка. Няма място за други неща. Тоест не може аз да се използва големия форум? Не може да се използва. Имам приятели, които са с различна сексуална ориентация. Да не говорим за образците, които в исторически план са оставили музика, поезия, проза и така нататък. Но ти отиваш, все едно да отидеш на гости и да кажеш ми, въпреки че тук се събувате боси, аз ще си вляза с обувките, защото от нашата страна така е прието. И при нас другото е невъзпитание и е селско. Ама то може да е селско, но това са правилата в тази страна. И ти отиваш там, за да се покажеш на първенството и да дадеш най-доброто от себе си в мачовете, а не да пропагандираш нещо. Значи продължаваме да гледаме футбол и всеки намира личната си мотивация в хората, припознава се и го прави в своята си сфера. Аз си мисля, че особено финалите трябва да ги гледа всеки. Защото това е венеца на един труд, на едни тренировки, които текат часове, дни, седмици, месеци. Това са хора, които застават с лицата си да се борят за флага на страната. Нещо, което на нас много ни липсва. Аз искам българите да спрат да говорят лошо за България. И ако ти не си футболист и да трябва да играеш за знамето на България, а работиш във всяка друга област, прави го така, все едно си на терена и играеш за цяла България. Работиш за цяла България. Това искам да се случи. Супер. Много ти благодаря за това участие в Мондиала на звездите. На европейското ще се видим пак. Еми, надявам се. Живот и здраве. Да. Добре. Един от най-популярните гласове и образи на България, Герган Стоянов в Мондиала на звездите, епизод 12, остава ни само една седмица до момента, в който ще разберем кой е световният шампион и до края на нашия дигитален проект, разбира се, но пък всяко хубаво нещо рано или късно свършва. Останете с футболните емоции и всички епизоди, които искате да намерите, са на btvsport.bg. FBET. Бонуси за световно. 1500 по 50 лева всеки ден. От 1 ноември до края на световното.